Рядко се случва да го кажем, но коалиционно съгласие по повод приемането на еврото и прогнозната дата 1 януари 2024 година. Готова ли е обаче страната ни за въвеждането на общата европейска валута? Разговорът предстои. Мои гости са Любомир Дацов и Георги Кадиев, финансисти, и двамата са били заместник министри на финансите. Добро утро, господа. Добре. Реалистично ли е влизането в еврозоната на 1 януари 2024 година? Година и половина остава до тогава. Според мен не е реалистично. По две причини. Първо, няма да се справим с един от критериите, който е инфлацията. Нашата инфлация е чувствително по-висока от трите най-ниски в Европейския съюз в момента. Средната инфлация за еврозоната е около 7,6 за миналия месец, при нас е 12,4. Като има държави в еврозоната, които са с по-висока инфлация от нашата. И второ, цялата ни икономика не е готова. Има много работа, която трябваше да се свърши в тези две години. Преди приемането, докато сме в чакалната, нищо не е свършено. Включително и от фирмите на най-ниско ниво. Промяна на счетоводства, промяна на софтуери, банковата система не е готова, нищо не е направено. Вие споменахте инфлацията, ще се въвеждат обаче и се търсят антиинфлационни мерки. Могат ли те да сработят и да върнат нещата в нормална среда? Значи, преди да ви отговоря, аз имам два големи проблема. Не мога да разбера посланията на правителството. Какво точно ни казва коалицията, чисто политически, защото дискусията, която се получи, е дискусия за един технически документ, който казва на коя дата кой какво прави, за да бъде сменен технически банкнотите, купюрите лева с евро. И покрай това нещо, което е едно техническо упражнение и просто трябва да бъде обмислено, как се представят на хората тези неща, как банките взаимодействат с търговските вериги, как става самата смяна, което абсолютно, пак казвам, технически проблем, изведнъж той стана политически. Той стана обаче, защото той стана политически, преди това имаше напрежение, че нещо всяко се приема по тайна. Ако ви задам въпроса точно какво послание отправят към хората и към партньорите ни в Европа, ще вдигнем рамене, защото тези стъпки напред-назад и този ажиотаж, който се създава, абсолютно не е положителен от гледна точка, че знаеме какво правиме. Чисто политически, нали, не технически, защото господин Кадиев каза техническата част на нещата за готовността. И другото нещо е, не може с мерки, които в голямата си част помпат бюджетни разходи или намаляват данъци и създават допълнителен дефицит, ти да твърдиш, че правиш антиинфлационна политика. Всъщност, повечето от мерки, които поне излезаха в медиите, защото ние не знаем точно какво са се разбрали все още, всъщност оказват натиск върху инфлацията, а не са антиинфлационна политика. И от тази гледна точка действително има проблем. Аз мятам, че ако има политическо съгласие, до 2024 година може да бъде свършена много работа и може да бъде управляван процеса. Само заради коалиционното спокойствие ли беше вчера този извънреден експертен съвет, господин Кадиев? Най-вероятно, но чисто политически цялата работа е сбъркана още от правителството на Бойко Борисов и тогавашния финансов министър Владислав Горанов. Трябваше да има анализ, който да покаже кои са плюсовете и минусите. Никой от нас не е виждал такъв анализ. В интерес на истината, доколкото знам, 2017 година Министерство на финансите и БНБ правят такъв анализ, който показва, че минусите всъщност са повече от плюсовете. Част от плюсовете са изконсумирани вече. Например, ние вече сме в Банковия съюз, без да сме в еврозоната. И тогава го скриват този анализ, защото политически не е удобно. Политически е удобно да излезем и да кажем, ето влизаме в еврозоната и ставаме част от едно по-тясно семейство. А какво според вас са прикрили? Има ли там информация, която може да прикрили? Минусите на влизането в еврозоната. Мисля, че спекулираме. Защо мислите, че спекулираме? По простата причина, че съм ръководил от 2007 година първата група за влизане в ЕРМ. 2017 говорим. Не, говорим за 2007. 2007 година беше направен пълния пакет от документи. Включително имаше такъв анализ разходи ползи, който еднозначно показва... Какво отношение има това към 2022? Говорим 2017 година, също има такъв анализ. Не мисля, че той оказва само отрицателни неща. Има че повече страхове, но да кажем, ние технически сме изконсумирали и сме в еврозоната. Аз не знам защо толкова много хора не разбират, че ние сме в еврозоната. Ние политически все още не сме
там. И всъщност решението не е толкова технически, импликациите няма да са технически. Нещата са въпрос на политика. Къде се виждаш, какъв искаш да бъдеш и как искаш да изглеждаш и да продължиш изобщо напред. Не е така, защото влизане в еврозоната означава първо повече инфлация. Това изобщо не е техническо. Естествено, че означава повече инфлация. Каква е логиката? Дори и заради закръглянето, което е един от елементите. Втория... Тоест, на 10% или 12% инфлация в момента, 0,01%. Не е 0,01%. Всички държави, които са влезли в еврозоната, са имали по-висока инфлация. Инфлация от 0,5% до 1%. Малко ли? Дори това не е вярно. Малко ни е 12,4, то още 1%. Дори това не е най-важното. Най-важното е, че ако имате криза с външните дългове на държави от еврозоната и тези външни дългове се национализират, ние трябва да плащаме и за тях. И вие имате вярно. Италия с 160% външен дълг към БВП, имате Гърция с 215%, имате Франция с 120%, имате куп държави, които са между 60 и 100%. България е една от държавите с най-нисък външен дълг. Позицията на господин Дацов обаче не е такава. Първо не е вярно от гледна точка, че има механизъм, който е в рамките на Европейската централна банка. Аз не казвам, че са безпроблемни нещата, но нашата банка няма да плати нещо, защото в Европейската централна банка ще напечати отново евра и ще покрие, ако нещо, не знам какво. И това напечатане на евра означава повече инфлация за нас. Няма да е нещо по-различно от сегашната ситуация. Да, но не е застрашена нашата централна банка, както се казва. Има си механизъм, който е рисшеринг. Ето стигнахме до инфлацията. Стигнахме до инфлацията. Това не означава поне това въздействие върху икономиката, което говори. Губи ли еврото своята сила? Това са наблюдения от последните дни и седмици, можем да кажем, сегашната динамично променяща се среда, господин Гениев. Моето наблюдение е, че Еврокомисията иска ние да влезем в еврозоната, Европейската централна банка не иска, защото знае, че не сме готови. В България доходите са 51% от средноевропейските, цените са 53% от средноевропейските. В момента, в който влезем в еврозоната, веднага ще има натиск върху цените, така наречената конвергенция, и веднага ще има инфлация. Европейска централна банка не го иска това нещо. По чисто политически причини, защото иска да покаже, че еврото е силно, че не се разпада, че се оголемява, че все повече държави влизат вътре, Европейската комисия иска ние да влезем. Само ще кажа, има ли такова противоречие? Централна банка и комисия? Противоречието е в нас, в България. Ние трябва да си отговорим къде искаме да бъдем. Ама това не е политическо решение. Напротив, присъединяване към еврозоната е абсолютно политическо решение. Това е като един човек, който няма шофьорска книжка, да го сложиш в Ферари и да му кажеш, пускай се в Формула 1. Не става, ако не си готов. Не става, ако не си готов. Ние не сме готови. Готови ли сме да поемем минусите от това нещо? Знаем ли кои са минусите? Трябва ли да има според вас референдум или по-широк обществен дебат за това дали искате хората? Да. Ние днес питахме хората в нашата анкета. Това... Ето сега ще ви покажа какво показва. Тя 35% каза, че България не е готова. 19% каза, че е готова и отдава. Най-смислената тема за референдум в момента е влизането в еврозоната, според мен. Няма друга тема, която най-смислена. Значи, още когато сме влезли в Европейския съюз, ние сме се съгласили. Това е част от това, което представлява европейската система. Това за всички държави не е вярно. Моля ви се. Не, добре, Полша, Чехия и Унгария казаха, когато нашите доходи почнат да настигат европейските, това е въпрос на стратегия. Но ние по договор сме задължени да въведем еврото. Ама нямаме ден и час, в който да го направим. Аз не съм казал, че има ден и час. Защо бързаме? В момента, който сме влезли в Европейския съюз, ние сме се съгласили да въведем еврото. А защо слагаме дата 1 януари 2024? Ми защото трябва да имаме цел. Имаме цел и е национално решение. Не може с 53% от цените да бързаш да правиш нещо, което е грешно. Защо? Нашия сигнал, който според мен ние трябва да изпратим, е същия като... Всичко опира за това, казвам, че е наше решение. Всичко опира до това, дали ние сме готови да вървим по-бързо от другите. Ако ние искаме да кретаме и да вървим едвам, Жоро е прав. Но ако имаме стремежа да вървим напред по-бързо, да правим структурни реформи, тогава нещата стоят по друг начин. Аз не искам да кретаме и да вървим едва-медва, но не искам и когато не сме готови за нещо да го правим. Хърватите по-готови ли са от нас? 2023 година. По-готови са от нас. Техните доходи са някъде около 65% от европейски. Ние сме на 51%. По-готови са, разбира се. Макар че техния външен дълг е някъде около 68%, ако не се лъжа, доста по-висок от нашия. Но са по-готови, но има други държави. Дания, 24 години е в чакалнята и още не е приела еврото, защото са глупави.
Не, вие казахте за несвършена работа. Господин Дацов имаше неотложен ангажимент, затова вече не с нас, но нека да завършим нашия разговор с това. Какво трябва да бъде свършено, господин Кадиев, като закон? И знам, че около 15-20 закона трябва да се променят, за да можем да приемем общата европейска валута. Какво от това е свършено? Каквото и да бъде свършено, то е чисто техническо. За мен е основният проблем обаче е минусите, които носи. Първото нещо, което трябва да се направи, е този анализ, за който ви казах, да се видят минусите, плюсовете. Плюсовете голяма част са изконсумирани от тях. Абсолютно не е вярно това, че в момента, примерно, българските компании ще получават по-ниски лихви, ако ние минеме към еврото. Не е вярно. Компании в Италия в момента получават по-високи лихви. Просто риска на държавата вече е по-важен от валутата, която имаш. Благодаря ви. Беше много интересно, защото чухме различни гледни точки, различни мнения. Смятам, че това е конструктивно и полезно. Надявам се подобен дебат и подобни дискусии да има и в българския политически елит.